На Max Fight 26 в Банско нямаше много хора. Няма 350 човека. Колкото можа да побере заседателната зала на хотел Флоримон. Ако беше по-голяма, пак щеше да е пълна. Доста хора гледаха гратис през прозорците. Затова пък имаше качество. Тук беше кметът на града, Георги Икономов, със семейството си. Тук бяха боксьорите Кубрат и Тервел Пулеви, дни преди сериозните им изпитания на ринга. Кубрат преди да защити титлата си, а Тервел преди Странджа. Те бяха в компанията на Любо Симеонов Гребеца, който през март ще събере публиката в София над Max Fight 27. Тук беше сексапилният квартет Стринг със своята специално за вечерта композирана музика. Тук беше и верният приятел на ММА, бизнесмена Асен Долев, без нито едно отсъствие на Max Fight, от 1 до 26. Ходи Асен Долев в Банско? Max Fight 26, приятни мигови, дигане на адреналина и така нататък. Защо един бизнесмен, един от водещите български производители на безалкохолни напитки, пък и не само това, се увлича толкова по ММА? Може би защото съм спортувал. На времето, като млад, известно време джудо и въобще обичам тези спортове. Бокс, джудо, борба, нали, не само тези спортове, и други. Лека атлетика, баскетбол, волейбол, принцип. Но това е нов спорт, който така ми привлече вниманието и с интерес от няколко години го следа. Кой от днешните двубои ще бъде най-зрелищен? Предполагам Краси Младенов и с турския борец Юнал, който е шампион по борба. Разбрах, че има няколко срещи по ММА, завършили с победа и ще очакваме една хубава среща да се получи. Дано да издържи повече от един рунд турчина, за да видим зрелище. Много хора вече познават мощния бас на водещия Калоян Христов, което някои не знаят е, че е певец в Русенската опера, тренира бокс и не пропуска да си начеше краската на чувалите в фитнес. Добре дошли на 26-тия турнир от великата Max Fight, организирана от продуцентска къща Max Fight и хотел Флоримон. Енергията на матчмейкъра, промотора и изобщо дялания камък Йордан Петков е изумителна. Където и да го сложиш, все е на мястото си. В Банско го видяхме и в ролята на режисьор. Той казваше къде да светнат лампите и кога да намалят звука, кой на коя маса да седне. Само дето не беше съчинил музиката. Може би и с това би се справил. Но не стана нужда. Шефката на Стринг беше също много печена. Тая вечер запиваме две авторски парчета, които решихме, че ще са супер подходящи и ще звучат мега яко преди да излезнат момчетата. Абе, ние сме свикнали цигулки, като видиме Моцарт. Сега ще чуете никакъв Моцарт няма да има.
Теодор Карастоянов е един от виновниците да имаме качествени ММА бойци. Тази вечер, така в разширение национален отбор, близнака Росен Димитров, Георги Стоянов на 70 кг, Краси Младенов на 84, ще има 4 международни срещи. Така, доста турчина, доста сериозно момче. Краси ще го чака сериозен двубой. Надявам се Краси да покаже на това, което е способен. Играят ни от най-добрите бойци в България. Това е гаранция за едно сериозно събитие. Идеи винаги имам. Просто следващия месец е март месец, 24 март. Ще има много сериозен евент в зала Армеец, където ще участват най-добрите в България. Благой Иванов, Любо Симеонов, Атанас Джамбазов, Емил Захариев, Краси Младенов. Очаквам наистина да бъде нещо грандиозно и много сериозно. И се надявам всичките те да бъдат в една отлична форма. За това гениално откритие ММА пак американците са виновни. Не е ясно кой е Стив Джоб на ММА, но добре го е направил. Сякаш е мислил за нас българите, че ни трябва зрелище. Но все пак, нямаше да знаем за него, ако не беше президентът на Федерацията по ММА, Любен Джубрилов. Да е жив и здрав. До Max Fight 100 програмата е ясна. Любо Джубрилов вече мисли за втората